Hai de bunie. Yes, yes, yes. Iscame ciupchi, ciupchi. Hai de. Продължаваме за Гунди специално, кой чека Сотек Кинта. Да го изиграем. Да го напомпа малко. Айде! Дай, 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 дай! А сега е Мадожаница. До сега беше Булката, а сега е Мадожаница. Айде, брат, покажи как се играе. И го може! Машина! Видео Лазар специално. Hey, Georgie!
господин Асенов. Yes, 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 и чак, и чак. Yes, yes, и чак, и чак. Yes, yes, и чак, и чак. Yes, yes. Айде, айде. Оригинално, брат ми. Айде, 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 айде. Червата ръкличка на моя брат, да е жив и здрав. Продължаваме до ламата, айде! Айде, Методи Асенов, Росен Байчев, най-добрите шампионите! Хо, хо, чей, чей! Дай, дай, ес, ес, ес! Ти си, ти си, младоженеца! Айде, Марси! А сега младоженеца ще ви покажа как се играе, как се прави машина! Айде! Марси! След барабаните малко по-бавно. Айде, Марси, Марсо, Яша е Марселе. Машина! Машина за пари. Колеги, искаме кабадан. Дайте момчета смело. Внезапна промяна, брат ми. Нашия брат Гуни.